че сме заедно днес и ще се забавляваме, а тези, които са по-храбри и по-смели, ще се състезават. Днешното събитие е част от проекта Равнопоставени и толерантни, заедно в Европейска София. Реализиран от фондация Етнопалитра, партньорство с район Надежда на Столична община и район Връбница, Столична община, Българска параолимпийска асоциация с финансовата подкрепа на програма Европа 2011. Но преди да започнат състезанията, ще ви представя нашите гости. Христо Ангеличин, заместник кмет на град София. Десислава Иванова, секретар на район Връбница. Никола Георгиев, секретар на район Надежда. Илия Лалов, председател на Българска параолимпийска асоциация. Надежда Ангелска, координатор на програма Европа на Столична община. Йоско Молхов, член на управителния съвет на Организация на евреите в България Шалом. Ще помоля и председателя на мотоклуб Атрокс да дойде при нас. Състезателите могат да позагреят. Състезателите, които са се записали за лежанката, може да дойдете. Един по един моля, за да загреете. Лекичко, спокойно и разбира се, само един... Готови? Готови? Филипе, може да продължаваш. Благодаря ти много за малко. Йоко, като гледаха до момента, това действително този път завърши. Състезанието за жени. Нека полека, нека да подходим вече към мъжкия контингент. Тогава отново ще започваме с най-низката заявка. Която е... На штангата се поставя 60 кг. Значи клуба е насочен освен към цели на високо спортно майсторство и към развитие на спорта при младежи, деца, по-възрастни. Всеки има някакви индивидуални различия, особености, всеки има различно желание, нали, в този смисъл, че тренира.
освен високо спортно месторство, може да бъде за намаляне килограми, само за удоволствие, за игра. Защото всички знаем, че края на краищата човек е човек, когато играе. Една лека демонстрация. Аплодисменти, Ленин! Не спирайте да ръкопляскате. Всеки един е заслужил своя медал и своята грамота и заслужава аплодисментите. Второ място, Георги Панталеев. И на първо място е Борислав Стойков. Извинявам се, Стайков. Е Стефан Иванов. Най-бързи от тях. Чакай, Антоне! Така, застани между тях двамата, за да може да те снимат. Добре, правилно, спортсменското поздравяване е важно.